Вие сте с Hotspot, аз съм Веро, при мен има двама пича. Нека разберем как се казват те. Как се казват момчета? Калин. Бисер. Кого ще поздравите днес? Ами, моята приятелка Поли и цял Малос. Моята приятелка как се казва? Поли. Поли. Да. Моята се казва Поли, айде да ги поздравим. Какво ще пожелаеш ти? Какво? Какво ще пожелаеш на твоята Поли? Еми, да е все така красива, умна и много успех в живота. Чудесно, моето пожелание е същото. Ти какво ще пожелаеш на твоята приятел? Нищо. Имаш ли си приятел? Не. Това няма да й пожелаеш нищо. Не лъже. Що да лъже? Има една хубавица, не ще да признае. Как се казва хубавица? Нямам. Петър. Да. Шегувам се, момчета, кажете с коя песен да поздравим всички приятели? Beautiful, на Еминем. Beautiful, на Еминем.